Българите в чужбина ще гласуват в 168 секции в Турция, 112 в Великобритания, 66 в Германия и 5 в Република Северна Македония. И тук идва въпроса. Има ли проблеми при сънародниците да упражнят правото си на глас? Всичко това питаме сега Стефан Манов от Обществения съвет на ЦИК, когато включваме онлайн от Тулуза, Франция. Здравейте! Здравейте, господин Манов! Здравейте! За седми път отиваме, господин Манов, на избори. Има ли някаква промяна? Има ли проблеми при нашите сънародници, които като че ли винаги са най-активни и най-стриктно изпълняват това да упражнят правото си на глас? До този момент подготовката ми се струва върви без проблем, но бяха назначени и съставите на секционните избирателни комисии преди няколко дни. Традиционно нещата се случват винаги малко в последния момент относно машини, относно някои такива детайли, но мен ми се струва, че рутината този път е положително натрупания опит от предишните избори, ще окаже своето добро влияние и не очаквам някакви съществени проблеми. Не очаквам обаче и много висока избирателна активност в Западна Европа. Така като следя настроенията, доколкото и следя някои политически прояви партийни по различни държави, които се стримват по YouTube, не ми се виждат залите препълнени. Така че не очаквам огромно струпване на избиратели. За съседна Турция там нещата са по-различни. Може би има други в момента мотиви и ще има една висока избирателна активност. Ще видим. Но така или иначе българските граждани извън страната продължават да нямат възможност да гласуват както българите в страната. Имам предвид, че в чужбина няма избирателен район пълноценно създаден, няма кандидатски листи, както в районите в страната, и всъщност българските граждани извън страната не излъчват народни представители, а гласовете се преливат по една математическа формула към гласовете от страната. Е вечният спор дали да има район чужбина. Да, район чужбина е създаден. Още с промените в изборния кодекс през април 2021 година, в онзи много кратък парламент, си спомняте, който просъществува буквално няколко седмици, и тогава беше променен изборния кодекс. Районът е създаден. Текстовете съществуват в корпуса на кодекса, но в преходни и заключителни разпоредби беше вкаран един текст, отлагаш го за 2025 година, и така и не беше приета методиката, която определя броя мандати. Нека припомня на избирателите, че не говорим за някакво голямо специално изключение, голяма услуга да направят на българските избиратели в чужбина. Не, става дума за практики, които трайно са установени, например, в балканските държави Румъния, Хърватска, Македония. Жителите им, живеещи извън съответните държави, гласуват за депутати и даже сенатори, що се отнася до Румъния. В Западна Европа, Франция, Италия, Португалия също. А отскоро и една от прибалтийските републики също, републики, прибалтийските държави, прощавайте, бившите съветски републики, излъчват също представители от чужбина. Искам само да спомена обратно на това, което строи като дезинформация, като фейк нюс, често от така наречени експерти. Да, има машинно гласуване в Европа. То се провежда в Белгия от години наред със същите машини, като в България. Нямам предвид реклама да правим на фирмата, просто наистина същите машини. Има интернет гласуване на живеещи извън страната. Френските граждани, живеещи в чужбина, 2022 година избраха 11 депутата чрез интернет вод. Гласуваха над 400 000 души по памет. Тоест виждаме, че модели, които работят, държави, които търсят начин да подобрят доверието в изборния процес, но и да увеличат легитимността на институциите, защото, вижте, то не е просто да ни удовлетвори желанието. Става дума как се черпи легитимност в избраните органи, било то Народно събрание, било то президент.
ако хората гласуват 20%, 25%, тогава за каква легитимност може да говорят съответните органи и след това техните решения? А за да се увеличи легитимността, трябва да се увеличи избирателната активност. Разбира се, тя не е само технология. Естествено, че политическото послание е най-важно за залога на едни избори. Но когато политиците не изпращат съответните сигнали, тук говорим специално за вота в чужбина, например, как да мотивират едни избиратели, които естествено не са в същата среда. Кажете обаче, господин Манов, според подадените заявления, колко са подадените заявления за гласуване зад граница? Има ли спад в желаящите да гласуват зад граница и заради този район чужбина, който вие споменахте? Или пък точно обратното, може да наблюдаваме повишаване на избирателната активност? Факт е, че подадените заявления за тези избори са 20% по-малко, отколкото предходните. А на предходните вече бяха 20% по-малко от по-предходните. Продължаваме да се понижават тези заявления. Точно така. Точно така. Сега, трябва да сме обаче ясни, че подадените заявления не са автоматично отражение на желанията за вот. Знаете, тези заявления служат най-вече за откриване на избирателни секции. Само да вметна, господин Манов, извинявам се, че ви прекъсвам. Нашите зрители виждат и на своите екрани информация от информационно обслужване, които показват софтуера за обработка на данните за вота, точно за това, което си говорим. Как се обработват данните, колко важно е преброяването на гласовете, както от България, така знаем, че точно от чужбина понякога преобръщат нещата и стават разминавания и размествания. Продължете, извинявайте. Да, виждам и аз в обратната връзка. Това, ако се не лъже, директора на информационно или един от експертите. От информационно обслужване, точно така. Точно така. Вижте, отчитането на изборния резултат е важно за създаване на доверие. И тук, ако си направим една връзка с технологиите на гласуване. Знаете, че когато се гласуваше само с машини, имам предвид в секциите над 300 избиратели, тогава изборният резултат беше директно взет от така наречената флашка и това избягваше абсолютно всякакви грешки при отчитането на изборните резултати. Само ще припомня, че на последните избори в София, където имаше съдебна експертиза, говоря за местните избори, се установи няколко стотин гласа за различните кандидати, липсваха на хартиените преброявания на разписките от машините, но на флашките си стояха. Тоест, ето виждаме, че флашките гарантират пълното и точно отчитане на гласовете. Но тук какво предлагаме ние от Обществения съвет? Знаете, беше разработен така наречен електронен обучителен протокол, който е публикуван между другото от 1-2 дена на сайта на ЦИК, на който всяка секционна избирателна комисия може да въведе данните от нейната работа, за да провери дали им излизат контролите, дали всичко са преброили правилно, иначе нали ще даде грешка. Нашето предложение е тази контрола да генерира накрая един QR код, с който вие да имате предимство на опашката в РИК. Ето така ще мотивираме съвестните комисии, които отделят повече време да преброят внимателно, защото не е тайна, че комисиите прибързват, за да са първи на опашката и да не чакат в РИК. Вместо да прибързват, нека отделят време да си качат данните в електронния протокол, да излезе това QR кодче, с което да прередат опашката, защото по дефиниция, комисия, която си е проверила протокола и в него не излизат грешки, ще бъде обработена за минутка. Колко време обаче ще ни трябва, господин Манов, за да интегрираме такива QR кодове и да не се случва това забавяне? Вижте, знаете ли, така аз прескачам от хартиената технология на машината, но и сега на машинните разписки има QR код, който се отпечатва, който за нищо не се ползва. Например, би могло този код да го ползваме за едно по-бързо и безгрешно преброяване. Така работи, впрочем, системата в Белгия. Разписките се преброяват не ръчно, както сега в секциите в страната. Знаем, при нас машините се превърнаха в принтери.
Точно така. Между другото, в чужбина има даже качени електронни протоколи в лаптопите, защото знаете, че изборния кодекс предвижда във всяка избирателна секция извън страната да има лаптоп, преносим компютър, на който да се обработат резултатите, като обработка има предвид сканиране и да се изпрати по защитен канал до ЦИК на сканирания протокол. Ами вместо ние да сканираме хартия и след това там в ЦИК оператор да отпечата и да почне да набира на ръка с всичките възможни грешки, които при прехвърляне от отпечатан документ набирате ръчно отново, какво пречи да се изпрати и електронния вариант на протокол, който виси на екрана на лаптопа, защото е предвидено едно файл, че е екселско, да кажа така, съвсем популярно. И оператора вместо да преписва, да го директно импортне, с този хубав български израз, да го вмъкне в базата данни. Значи, вижте, имаме толкова възможности да подобрим нещата, да избегнем грешките, но разбира се, не ги правим. Защото, нали, да не стане нещо, да не ни накажат след това, че не сме си свършили работата както трябва. Всяко нововведение предизвиква възмущение, както знаете, и се приема по-скоро негативно, отколкото позитивно. Ами, уви, така е, но като говорим за технологии, нека припомня нещо важно, което Централната избирателна комисия предстои да извърши, но очакваме най-накрая то да бъде публично, така както е предвидено в изборния кодекс. Знаете, онзи ден беше създаден така наречения мастер или софтуера, който ще бъде инсталиран в всичките 9600 машини. След като обаче той бъде инсталиран и машините бъдат подготвени за изпращане по секции, има предвидена в изборния кодекс член 213б алинея 4 една процедура на случайна извадка за проверка на вече заредения софтуер. Взимаме направо машина, която случайно сме избрали чрез зарче, дет се казва, може да се хвърли, и проверяваме дали това, което е налято в машината, грубо казано, съответства на това, което е било създадено няколко дена по-рано в защитената среда. Гледахме ги на екраните в Министерството на електронното управление. Еми, тази процедура трябва да бъде извършена в присъствие на представители на политическите партии, регистрирани за изборите, и на независими наблюдатели. Но до този момент ЦИК никога не я е правила в този открит вид, както е предвиден в изборния кодекс. Това е доверието в процеса. Разбирате ли, както на местните избори 48 часа по-рано казахме, олеле, не знаем, спомняте си, не знаем какво точно е налято в машините, защото видяхме там един с една флашка да се разхожда. И машините останаха в склада тогава. Финално, господин Манов, да ни кажете, може ли този път да има по-малко проблеми, по-малко грешки и по-висока избирателна активност, или това е някаква мечта и утопия? О, аз съм силно притеснен, че избирателната активност ще намалее още. Този път дори социолозите не се така изказват за повече от 2 милиона гласували. На последните бяха 2 милиона и 200 хиляди. Значи, сравнете, 2009 година, юли месец, бяха 4 милиона и 300 хиляди. Ние сме намалили наполовина, така да се каже, електоралния корпус. Иначе относно проблемите, аз очаквам този така скандал около хартията на машините, който доста се шумя последните месеци, включително и ние от Обществения съвет се опитахме да внесеме някаква конкретика и яснота. Това нещо да е довело до едно по-разумно подготвяне на този елемент, хартията за машините, така че да няма бъгове в момента на отпечатване, така наречените бели разписки. Между другото, тук искам да критикувам изключително отговорно печатницата на БНБ, която се покри по възможно най-брежневиския тоталитарен начин и ни приема, ни предава. Ние изпратихме официално писмо от Обществения съвет с покана за среща, разговор, работна, да чуем как се подготвят те. Отправихме препоръка също така докладите експертните на тези лаборатории, които са анализирали хартията. Нали, ЦИК ни казва къде стане, къде седне, че имало два такива доклада, но две независими лаборатории. Еми това го слушаме вече около година. Ми дайте ги да ги видим тези доклади. Съществуват ли? Аз твърдя, че те не съществуват. Щом ЦИК ни ги показва, в тях няма нищо тайно. Или пък...
Само с две думи да ни кажете, знаете в Турция в колко много секции ще се гласува, там могат ли да възникнат някакви проблеми по отношение на опашки, на декларации, които трябва да се попълват от избирателите? Знаем също и за проблеми с попълването на тези декларации заради тези, които не знаят езика. Да, права сте да посочите този елемент. Той всяка година е създавал напрежение. Последния път ЦИК имаше решение, което казваше, че тези декларации могат да бъдат попълнени и от вкъщите си киносите. Имаше обжалване пред Върховния административен съд и то остави в сила решението. Тоест, от гледна точка на правния аспект, всеки може да си попълни декларацията, както намери за добре. Вижте, естествено е, че ние трябва да се стремим да направим възможно най-честни изборите. Но неграмотността или незнаенето на един език не е основание да бъде лишен един избирател от избирателни права. Веднага ще ви кажа, за кмет на София и Общински съвет имат право да гласуват, примерно, англичаните, живеещи в София. Ако ние го накараме да попълни или за евроизбори, впрочем, ако ние го накараме да попълни декларация на български език, той може ли да я попълни? Длъжен ли е да знае? Но му е гарантирано това избирателно право от европейските закони. Вижте, не можем с такива хитринки да се опитаме да лишиме който и да било български граждан от избирателно право. Или пък, тогава казваме в Конституцията, избирателното право не е равно. Ние не можем да се сърдим, че партии намират своите избиратели, където и да са било те, стига да не е сплатено или принудително гласуване, всякакъв друг политически аргумент е валиден. Всякакъв. Това е играта в демокрацията. Тогава и българските, в смисъл българските партии, тези, които не търсят този електорат в Турция, да изпратят съответните послания и да си мобилизират избирателите. Да се надяваме обаче, че изборите ще минат с по-малко проблеми, по-малко забавяния и по-малко опашки, но с по-висока избирателна активност. Много ви благодарим, господин Манов, за това включване в нашия ефир.